Мъж и жена вечерят в изискан ресторант. Влиза по едно време на супермацка, минава покрай мъжа, една страстна целувка и си продължава. Жената е в шок. Спира да се храни, гледа го с покорени очи. Аз ще е спокоен. Какво става тук, бе? Каква е тая, бе? Невъзмутимо човек отговаря, това е любовницата. Как любовница, бе? Какво става тук, бе? Развеждаме се, веднага, край. Мъжът спокойно, добре. Развеждаме се. Оставяш ми ключ от колата, оставяш ми ключ от апартамента в Монако, от вилата на морето ми оставяш ключа, връщаш всички дрехи и си свободна. Жената присвива уста, продължи да се храни без да каже дума, обаче след малко съзира на другата маса. Друга двойка се храни. Вика, бе, това не е ли ония твой приятел Гоша? Той е. А каква е тази с него? Вика ми, това е неговата любовница. Абе, нашата е по-хубава, не каква тая.